Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Словашкият министър-председател Фицо днес беше прострелян в неголям ето словашки град. Един от четирите куршума, изстреляни от Словак, са попаднали в коремната област и има опасност за живота на Фицо. Поради тежкото му състояние той не може да бъде транспортиран в столицата Братислава. Фицо дойде на власт през октомври миналата година с националистически и популистки обещания. Той е пропутински настроен и антиевропейските му позиции съвпадат с тези на унгареца Орбан. Неговото правителство спря военната помощ на Словакия за Украина и е против влизането на Киев в НАТО. Затова и главната пропагандистка на Путин, Симонян, Маргарита Симонян, веднага припомни в Твитър с благодарност, че за Фицо Украината, агресията срещу Украина, според нея и това, което той пише, е едва ли не, че украинците стоят зад покушението. Освен това, Фицо предизвика напрежение в Словакия с потъпкването на свободата на медиите и натиск върху съдебната система, точно както и Орбан. Не случайно се припомня, че от съмненията са основателни това, че Фицо по повод убийството на разследващия журналист Ян Куцяк, който освети корупция по високите етажи на властта, свързани с мафията, та може би Фицо е свързан с този случай. Затова и президентът на Чехия Петър Павел днес, който както и други европейски лидери осъди покушението, но каза нещо много важно. Трябва да бъде предупреждение за нас, докъде може да доведе задълбочаването на враждата и агресията в обществото. От българските теми, докато вътрешният министър Димитър Стоянов, който е явно кандидатура и поддържан от Борисов и Пеевски, изнася публична лекция в Югозападния университет, без изобщо да му мигне окото от това, че има течащо досъдебно производство за разкритите от професор Дечев фалшификации, злоупотреби и съмнения за корупция в университета. Докато това става, поредната кървава чудовищна автокатастрофа в Пловдив поставя всички нерешени въпроси, които утихват с времето след всяка една такава трагедия. Така стана след смъртта на Милен Цветков, след смъртта на двете момичета до хотел Хемус, след убийството на Ани и Явор на булевард Сливница. Същевременно стана ясно, че едно от решенията за обуздаването на убийците по пътищата е отложено от МВР с още 6 месеца. Този март трябваше вече да има синхронизиране на камерите на тол системата с КАТ за измерване на средната скорост. МВР обяви, че ще купи 273 нови камери, но първите 60 ще дойдат едва след няколко месеца. Възможно ли е да има промяна? Първо ще коментираме с Владимир Тодоров от Българската асоциация на пострадалите при катастрофи, автокатастрофи. Но както и при Семерджиев, сега и в Пловдив се оказа, че загиналият младеж с множество фишове и актове е бил син на служител в МВР, КАТ Пловдив. И така, какво става в черната кутия на вътрешното министерство? Защо по времето на Рашков имаше ефикасна борба с купуването на гласове, но не и след това? ДАНС участва ли с прокуратурата в обслужването на политически и корпоративни интереси? Затова ще говоря с Михаил Миков, бивш вътрешен министър, лидер, бивш лидер на БСП, сега кандидат за депутат от формацията Левицата. Добър вечер! Добър вечер, господин Дремжиев, и на вашите зрители добър вечер! Благодаря, господин Миков. В Украина днес Антони Блинкен направи важно изявление в Киев по време на пресконференция с Зеленски. Държавният секретар на Съединените щати отстъпи от досегашната позиция на Вашингтон и каза, че Украина трябва да преценява сама дали да използва оръжието, което получава от Съединените щати срещу обекти на територията на Русия. Ние не насърчаваме, но и не сме против това, каза Блинкен. Промяната в позицията на Вашингтон най-вероятно се дължи на руската контратака, защото е ясно, че на украинците са необходими ракети, за да поразяват военните формирования на руснаците преди те да влязат на
украинска територия. Тогава е много късно. А според Института за изследване на войната, руските настъпателни операции в северната част на Харковска област се забавят. Това доказва, че явно приоритет на руснаците е създаване на буферна зона в граничната зона, а не на влизане по-дълбоко в района на Харков. На някои от участниците в на участъците в района на Лукянцев и Волчанск, украинските военни съобщиха, че са се оттеглили на по-изгодни, както те казват, позиции, за да не бъдат давани ненужни жертви. Но за Киев положението на фронта остава тежко и Зеленски отменил пътуванията си до Испания и Португалия, които бяха предвидени в следващите дни. Любопитно е, че преди американската военна помощ да започне наистина да пристига масово в Украина, има една лека музика, която се носи в въздуха. Преди посещението си в Пекин и срещите на четири очи с Си Цзипин, Путин в интервю за агенция Синхуа каза, че преговорите с Украина можело да започнат според китайския план по сегашната фронтова линия и без изтегляне на руските войски, което е абсолютно неприемливо за Запада и за Киев. А според вестник New York Times, който понякога е доста прокремълски настроен, следващите месеци могат да бъдат решаващи. Украина и Русия могат да преговарят и да замръзят войната според, да го наречем, корейския сценарий. Това са настроения на няколко души в администрацията на президента Байден, според New York Times. И още български политически теми, но с привкус на литература. След като писателката Елена Алексиева отказа да приеме присъдената и награда от фонда 13 века България за романа и Вулкан, това стана по сигнал на журналистката Веселина Седларска, може да се попита какъв роман е България през последните 30 години, а през последните 3 години, през последните 3 месеца. Кой е сценаристът и какво ще става на политическата сцена след 9 юни? Затова ще говорим с Манол Пейков, депутат от Продължаваме промяната Демократична България, чието издателство Женет, впрочем, пусна отличение роман Вулкан. Две думи за времето сега, на фона на кадри на живо от Прага. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис, или ни слушате в Spotify. Тази нощ и утре, главно в Западна България, ще вали дъжд. Минималните температури тази нощ между 6 и 11, в София около 8. Утре максималните ще бъдат между 14 и 19, в София около 15 градуса.